Здравейте, аз съм Multigaming и днес ще ви покажа как да направите безплатен Minecraft сервер от сайта Aternos. Първо, влизате в ето този сайт. Аз вече съм влязал. Регистрирате се и натискате ето това. Сега чакаме. И би трябвало да ви зареди ето тази страница. Тук управлявате своя сервер. Примерно, тук избирате да е премиум или кракет. И тук е за версиите, на които искате да е вашия сервер. Тук е да опвате някакъв човек в сервера ви. Това е IP-то на вашия сервер. И наистина много лесно и много бързо се прави такъв сервер. Но лошото на този сервер е, че когато го пускаме, трябва да чакаме определено време. И това беше от мен. Аз бях Multigaming и не забравяйте да се абонирате и да харесате този клип. Довиждане!